За ежегодният конкурс, който се реализира като доброволен проект, е да търси и разказва за хора, заслужаващи всеобщо обществено уважение и признателност, вследствие на извършен от тях жест на добротворство към друг човек или група от хора. Инициативата бързо получи широко обществено внимание и подкрепа. Тук е моментът да благодарим на нашите официални партньори. Община Стара Загора. Палата Стара Загора. Нашите домакини Държавна опера Стара Загора. Регионална библиотека Захари Княжески. Обществен дарителски фонд. Областна дирекция на Български червен кръст Стара Загора. Исторически музей. Кантур Глобал Марица Исток 3. Дари Кунис Стара Загора. А сега, дами и господа, нека посрещнем нашия специален гост-изпълнител. Това е една уникална и магнетична певица. Творец с неподражаем личен почерк. За мен е чест и удоволствие да ви представя Роси Кенева. Добър вечер на всички. Много се радвам, че имам тази чест да бъда тук сред вас тази вечер на това невероятно събитие. И аз вярвам, че тук на това място е издигната любовта, добротата, милосърдието. Радвам се, че ще дам моя дял, моето благословение към всички вас, тези, които през годината са направили толкова много добри неща. Радвам се. Добър вечер още веднъж. Прости, ты си,
За майчин геройство, за колеги, приятели, за сцени на благотворителност, за специалисти, излезли извън рамките на обикновените си служебни ангажименти, за да помогнат за младежи герои. А сега, нека се запознаем с първите 5 номинации, пристигнали в Самарянската поща на доброто. Всяка от тях наистина е уникална. Първия път, когато ме поканиха, бях на 26, работях в бившото материално снабдяване, имаше безвъзмездно кръвдаряване акция и от чисто любопитство отидах. Тогава ми казаха, че съм отрицателна, че много рядко среща на кръвна група и викам, ами нека да се помисля. И на следващия път, като дойдоха, аз се съгласих. Ще ме търсим от време на време, ми викам добре. Сам, че от време на време стана по 3-4 пъти в годината, защото рядка група била. И така, и почнах да давам и някак си вече като дадах, може би, 10 пъти, викам, чувството беше, то си има нужда, значи трябва да дам. Другия се обажда, трябва да дам. И приех като, как да кажа, като даденост. Що има нужда, даже и сега в момента, като чуя, че търсят това, и съм готова да хукна, само че вече, може би, няма да взема, защото напреднаха годините. Тя даже последния път вика, нали знаеш, че до 65? Викам, да, бе, знам. Ама след като съм добре, викам, що да не давам. Ако се дал на хората, като писанта на Емил, не се живял на празно. Това е усещането. А пък иначе, като, нали, като дам кръв, няколко дни съм просто в една еуфория. Едно ми е лекичко, хубаво, много е хубаво преживяването, много е приятно. И така, и то с годините съм готова на всеки такова да се отзвавя. Това беше в първия ден от нашия престой на лагера ни на морето в Слънчев бряг. И аз и Виктор отидохме в общата туалетна, която беше в хотела, и случайно погледнахме към земята и открихме портмонето. Когато видяхме, че то е изпълнено с пари, ние решихме да извикаме нашия приятел Мартин и заедно да обсъдим какво трябва да направим. Толкова пари никога не са минали през ръцете ми и затова беше малко шокиращо. Толкова пари просто никога не съм виждал и накрая вече се стигна и до решението да ги върнем тези пари. Доста интересно беше, защото ние знаехме, че ще ги върнем, но така се шегувахме какво точно бихме направили с такава голяма сума. В крайна сметка решихме да направим добро и да ги върнем. Отидахме на рецепцията на хотела, да се обърнем към администрацията и там ни се действаха. Впоследствие разбрахме, че там чрез картите, които бяха в портфела, че човек, на когото е портмонето, е точно до нас. Със сигурност беше благодарен, но като че не го показа. Почувствахме се добре, защото сме направили едно добро дело. Изпитвам огромно удовлетворение, така като знам, че когато правя добро, ги правя щастливи, макар и да няма обратни ефекти на мен да ми правят добро. Важното е аз да съм доволен от себе си, че постъпвам по този начин. За мен доброто е нещо много важно, защото се среща доста рядко вече. И хората, като цяло, добрината в хората изчезва лека по лека. И да правиш добро е нещо доста значимо, голямо, допринася за щастието на хората. И понякога е така, някое неволно добро може да ти оправи настроението и да те накара доста се замислиш. В случая смятам, че доброто е, трябва да бъде неизменима част от нашия живот. Първия ни концерт, премиерният, да бъде благотворителен. И специално моя беше идеята да помогнем на
на тези деца нуждаещи се с някакви, макар и минимални средства, защото нали, специално аз съм запозната с живота на тези деца и мисля, че е добре да им помогнем. Мисля, че те трябва да бъдат видяни, да им бъдат осигурени някакви средства и помощи, независимо в каква сфера. Защо да не помогна на някой чрез моето правене на музика? Един вид уважение към тия деца, нали, не ги имаме за по-различни от нас, а да се поставяме наравно с тях. Става въпрос за децата от помощно училище Любен Каравелов, понеже майката на един член от нашата група работи там и познава тези деца и знае от какво се нуждаят и че наистина се нуждаят от средства за изграждане на сензорна зала. Това, което искахме ние, е да се забавляваме и докато се забавляваме, да правим добро. Ако един друг не си помагаме, няма как да се развие света като цяло. Всичко ще срине и просто няма да има смисъл нищо. Когато дарихме тези пари, ние бяхме много щастливи. Директорката ни благодари лично. Всичко беше страхотно. Много се радвам, че постъпихме така. Е много приятно с това, което правиш, да помагаш на хората. Чувството е наистина страхотно. Да знаем, че сме помогнали. Независимо, че сме на такива години. Мисля, че дадахме един доста добър пример на музикантите от Стара Загора, че може да се правят такива работи и се надявам наистина да продължават, защото аз до година съм в София, нали, студент. Надявам се колегите да продължават да помагат на хората на добро сърце. Да, добротата е нещо велико. Трябва да сме добри и да си помагаме един на друг. Откак се помня, съм съпричастна към страданието на децата, особено на сираците. Не ми е за пръв път помощта към Румен или пък запознанството с Румен. Ние сме група пенсионери от Хасково, които редовно сме посещавали домовете, три дома за сираци в Хасково. С малко или повече винаги сме се опитвали да зарадваме децата, да им помагаме, било финансово, било с подаръци. Аз съм така особено щастлива, че случайно срещнах Румен в центъра на Хасково, едно изплашено дете, как ще продължи живота си след излизане от дома. Подадох му ръка, повече приятелски, отколкото финансово в началото, защото той беше приет в Стара Загора, кандидатстваше да учи в Стара Загора, а никого не познава. Синът ми и снаха ми живеят в Стара Загора, имаха малко заведение, кафе-аперитив и ние така направихме, че Румен да се чувства като у тях си, че Румен да работи, когато има възможност и да не чувства, че получава парите даром за следването и за по-нататъчния си живот. Той беше изненадан. Как може така случайно срещнато момче да му се подаде ръка, да му се обърне внимание и аз не смятам, че сме направили кой знае какво. Повече е моралната подкрепа, която Румен получи от нас. Той и сега знае, че винаги има дом и в Стара Загора, и в Хасково, на който вратите са отворени, за когото вратите са отворени винаги. И той дори в беда да е изпаднал, финансова, морална, каквато щете, той знае, че ще има нашата помощ и нашата подкрепа. Аз и сега съм готова да се просълзя от щастието, което виждаме в очичките на децата, когато им обърнем внимание или им подарим нещо. Правим го и сега, макар че домовете са пред закриване. Ако има повече хора с повече добри сърца, са по-съпричастни към страданието на другите, аз мисля, че живота ще е по-лесен и на децата, и на самите благодетели или дарители, макар и с малко.
благодарност към нашите дарители направиха номинация към Бери Хаверкам. Благодарност към нашите дарители направиха номинация към Бери Хаверкамп, като представител на работна група за България от градовете Вайк и Алберг, които с помощта още на две холандски организации в продължение на 5 години направиха ремонта в дома и благодарение на който децата живеят при тези условия. За да съберат пари, с които, нали, да направят ремонта, те правят благотворителни базари и даже тази година за първи път прожектираха и на децата, и на персонала филмче за това как през годината те събират пари. Бери Хаверкамп е пастора на църквата им там. Готвят, правят различни лакомства, гледахме по филма, булгар бургери, цветя са продавали, в самата църква са правили тези базари. 5 години около 20-25 младежи и девойки от Холандия, заедно със своите ръководители, идваха тук в продължение на 10 дни, които извършваха довършителните работи, редиха паркета, боядисваха с латекс, занимаваха се с децата. Изобщо тези 5 години наистина бяха много хубави за дома и най-вече за емоциите от децата, които предизвикаха. Това са хора, които стоят доста по-високо от нас в социалната система. А ние се учим от тях на отношение към един към друг, на отношение към децата. Изобщо те не само помогнаха материално на дома, но те помогнаха в много отношения не само на децата, но и на персонала и на доброволците тук, които идваха от българска страна. Показаха как трябва да се работи с младежите. Аз мисля, че те по този начин се възпитават и тяхните младежи и девойки. Никога ние не можем да им се отблагодарим на тези хора. Защото това са хора от другия край на Европа, събират пари, идват тук, влагат ги и с единствената цел децата да живеят по-добре. Мисля, че по-благородно нещо това няма. Щастлив съм, че такива хора се срещат между нас днес. Те са истински пример за възхищение. Нека да ги аплодираме още веднъж и да посрещнем на сцената отново Роси Ганева. Yeah.
За мен тя беше изненада, защото наистина не знаех, че моя син Григор Вътев, след тежко преживяно събитие от него на 13 януари 2013, ме е номинирал за това събитие. Изкачвайки езерния връх в Рила, ги помита голяма лавина, събаря ги от 110 метра височина, летят още 100 метра надолу по склона. Синът ми е бил в безсъзнание. Другите две момчета с фрактури по крайниците. Когато синът ми идва на себе си, усеща, че е с главата надолу по склона. Опитва се да стане, но всичко е било невъзможно, защото при летежа надолу въжетата са се оплели по тялото му. Опитва се да освободи една от двете си ръце, успява, добира се до приятеля си, който е с открита фрактура на крайника, неподвижен, стенещ от болки, обръща го надогоре по склона, взима от якито му нощи и започва да реже въжетата. Или всъщност това, на което съм го учила от малък, да бъде борбен, да не се предава, той е осъществил животоспасяваща акция. Но в 11 през нощта синът ми звънна от Военно-медицинска академия, за да ми каже какво е състоянието му. Съответно, не знаейки за ситуацията, аз изпаднах в шок. Било е необходимо половин час да ме изведат от него и тогава задействах моята спасителна операция, която продължи в Стара Загора и съм благодарна, че лекарите в Стара Загора де-факто откриха истинските поражения по тялото. И ако бяхме загубили още няколко дни, наистина в момента сина ми щеше да бъде в инвалидна количка. Човек не може еднократно да помогне. Моя син много добре знае колко пъти на близки и на непознати съм помагала безрезервно. Как ме уважават хората, когато го видят и питат непрекъснато за майка му. Защото по някакъв начин в тежък момент съм помогнала и на тези хора. Друга не мога да бъда. Решихме, че ще справим като всяка година концерт. И понеже в сряда от 7:30 имаме общо събрание, ние вече бяхме почнали с репетициите за концерта и просто Калина, другата Калина Петкова, ни запозна с този случай, за който събирахме пари за господин Динко Колев. И ние се почувствахме съпричастни, защото става дума за бащата на едни наши приятелки.
И сами решихме единодушно, докато вече ни каза за случая, ние вече бяхме решили, че ще има вход нашето представление, че точно тази ще е нашата кауза. Съвсем случайно разбрах за трагедията, която се случва в семейството им, понеже в точно казвам в един статус във Фейсбук, тя публикува негова снимка с банкова сметка. С 2-3 реда ми обясни наистина за какво става дума. Беше най-тежкият момент, защото те самите бяха в началото и не знаеха дали въобще ще успеят. Всички знаем колко е ценен човешкият живот. Още повече, когато става за най-близките родители, деца и така нататък. Веднага, без дори да говоря с тях, и казах, ние ще ти помогнем. Знаех, че това наше дарение е просто капка в морето. Но приносът за тази капка наистина е достатъчен и чувството е неописуемо да дариш. По-настоящем да кажем, инженер Динко Колев през март месец, ако не се лъжи, се подложи на трансплантацията в Турция. Добре, почти възстановен, така да се каже. Участва в националните игри за трансплантиране и там взе няколко първи и втори места, чувства се добре. Лично аз съм контактувала с него, с семейството му, добре са, щастливи са и да, благодарят, нали, както те са ми казаха на всички, ние също сме адски щастливи, че успяхме да помогнем. Първо, самата аз се осъзнах като една пораснала и отговорна и към обществото личност, не само към себе си. Също така осъзнах колко е хубаво да правиш добро, колко добре ти се чувстваш, ти самия се чувстваш човек. Всеки един от нас може да прави добри жестове без дори да се осъзнава за тях и трябва да се стремим да правим все повече. Защото, както се казва, добротата ще спаси света. Случайно ги намерихме на земята и просто ги тигнахме и веднага се обадихме на класните ръководители и ги върнахме. Почувствах се добре, че сме върнали и сме направили някаква добра постъпка. Като цяло бях щастлив, че сме направили нещо добро. За мен добро е, то не трябва да искам аз да го правя, то просто е, трябва всеки да го прави. Това е нещо, което е да помогнем на някой друг примерно. Не трябва причина за да го правим това нещо. Всеки човек, който прави добро, винаги се отплаща, другите хора му се отплащат по някакъв начин. Аз това смятам. Доброто се връща. Каквото направиш, се връща. Решихме нашия първи проект за тази ротаракторска година, епохата през обектива. Събраните средства да ги дарим точно за тези образователни игри, с които децата от Дневния център Аз детето ще могат да си подобрят обучителния процес, тъй като този комплект от образователни игри на Монтесори е много голям и много скъп. Ние направихме едно малко дарение от 400 лева, закупихме по тяхна преценка три игри, които информацията, която ни беше дадена, са основните, с които се започва този комплект на Монтесори. Така че подахме една малка ръка, но заявявам, така знаят и нашите приятели, децата от Аз детето, че ние няма да, това няма да е единственото дарение, а и за напред сме решили при първа възможност, пак при някой проект, пак да се съберем някакви средства и пак да помогнем да се сколим и този брой на образователни игри от тази програма Монтесори. Когато успееш да помогнеш на някой друг човек, удовлетворението, което получаваш, е доста по-голямо. Това, че си направил нещо за някой друг, така да се усмихваш най-малкото. Човек трябва да прави добри неща, когато се почувства, че може да ги прави. Естествено, колкото повече, толкова повече. Максимата на мечопух. Единствената цел, с която се събираме, е да бъдем хуманитарно настроени, с такава визия, да помагаме и до сега всичко, което сме направили, е било оценено и това за нас е най-голямата награда. Това е един сплотен колектив, който винаги се отзовава на нуждаещите се, било то ученици, било то граждани, било то деца. Никога не сме подминавали с безразличие, когато има зов за помощ. Помагали сме на наши колеги,
помагаме на наши деца. Научили сме и нашите ученици също винаги да се отзовават и да помогнат на човек в нужда. Ние вярваме в доброто и на това искаме да ги все пак и възпитаме, да бъдат добри, да бъдат с много добро чувство и с положително мислене. Това, което видях за пръв път тук, е отзивчивостта от страна на колегите и на ръководството на гимназията, което заразява. И всъщност това добро ние го предаваме и на нашите деца. Нашата мисия е на първо място да бъдем добри хора и да възпитаме у учениците си именно тази идея за доброто и за творенето на доброто. И в крайна сметка, като им дадем добрия пример, те няма как да не бъдат и те заразени от тази идея за добротворството, защото в крайна сметка всичко това, което им даваме като житейски пример, е еднакво важно с нещата, които те изучават тук като дисциплини по отделните предмети. За мен, работата ми като учител, винаги това е било мотива, да ги науча да бъдат добри хора. Номинацията е не само за педагогическия колектив, но това е и за нашите деца от училището. И така ще продължаваме и занапред да си работим заедно с тях, защото работата е обща. Тя е започнала много преди нас и съм уверена, че ще продължи много след нас. А сега нека посрещнем отново нашия скъп приятел Роси Ганева. Аз наистина мисля, че тази вечер ще имаме възможността да се виждаме често, така че наистина сме вече приятели. Така, скъпи приятели, на вечерието сме на един много светъл християнски празник, раждането на Божия Син. Честваме Христо Христово. И Господ ни учи да бъдем добри, да отворим сърцата си към нуждите на хората. И аз мисля, че не само сега, а това трябва да стане стил и начин на живот. Да дадеш, да зарадваш и благословиш. Сега искам да изпълня една песен, която точно във връзка с този празник. Рождество Христово.
леглото, да запазим сърцата си, от които ще излезе любовта на хората. Майка съм на три деца, щастлива омъжена и са невероятни съкровища. Разбрах, че съм номинирана от самия човек, който не е номиниран, Даниел Киряков. Той номинира с това, че е трогнат от начина, по който се грижа за големия си син, който е с ДЦП. И същевременно полагам същите грижи за двете си по-малки деца. И с това се справям да ходи на работа. И така, номинирани сме в този конкурс. Почувствах се много горда, но и леко притеснена. Като в първи момент зададах въпроса, заслужавам ли го наистина. Винаги съм се старала да помагам на всеки с каквото мога, като целта ми е това, което аз съм извървяла като път, да търся лекари, помощ, права, рехабилитация, без значение какви са лекарите, с които сме имали контакт, съм ги давала като в помощ и съвет за какво ли не. А също и, че с няколко майки, с помощта на кмета, в Гълъбово беше открит дневен център за деца и младежи с увреждания. И като Димитър, големия ми син, беше първото дете, което влезна да ползва там услугите целодневно, за което все още продължаваме. Плюс с училището. Винаги съм се радвала и така чувствам вътрешно удоволствие, когато успея да помогна на някой. Наистина се почувствам, че съм била полезна по някакъв начин. Наистина е много приятно усещането. Не можах да повярвам, че в 21 век може да съществува семейство, което живее на прага на оцеляването. Не е единственото. И не може да помогнеш на всички. И единственото, което реших, че мога да направя, е с опита, който имам. С приятелите, които имам, на които мога да разчитам, мога да направя нещо, с което да провокирам хората от Стара Загора да се включат в тая кампания и да помогнем поне малко на 5-членно семейство да посрещне първата си хубава Коледа. Единственото, което ми дойде на ума, е да се обадя на главният треньор на Загора Данс, Александър Александров, една невероятна школа с убийствено талантливи деца. Това, което той е разбрал през всичките ми сълзи, е, че трябва да направим благотворителен концерт. И започнахме една много стегната организация. Безкрайно съм задължена и благодарна на всички, които се включиха. Абсолютно всички. Билетите за драматичния театър, на които също съм безкрайно благодарна за изключителната помощ, и на община Стара Загора, и защо на всички институции. Доволна съм от това, че продадохме буквално 3 пъти билетите на цялата зала и в този убийствен на студен ден драматичен театър беше пълен. А Светла беше тук с семейството си. Мисля, че концерта мина прекрасно. Те бяха безкрайно щастливи. Продължаваме да поддържаме връзка с нея. Тя е един много, много силен човек. Искам да изразя изключителната си благодарност не само към всички фирми, към една много специална за мен. Това са Мебели Виденов, защото този човек и до ден днешен аз не го познавам. Звъннах само един телефон, обясних каква е каузата ни. Човека каза, просто кажете какво си иска от мен. И го помолих да обзаведат една детска. Не само, че обзаведоха детската, ами когато пристигна в магазина им в Стара Загора, обзавеждането, лично собственика на фирмата ми се обади и ме помоли да отида да видя детската и ако нещо не ми хареса, да бъде сменена.
миналата година коледните празници бяха първите, може би най-хубавите за тях. И новата им година, и за първи път ходиха на море цялото семейство, благодарение на фирма от Стара Загора, която им помогна, им даде една седмица почивка там. И защо знам, че едно семейство не са пак безкрайно добре, той никой не е добре. Но поне ги караш да се усмихнат. Малко. И да не са забравени от Бога. И от хората. И бих искала моите деца също да дават. Просто да дават. Театъра буквално мигновено взе решение да се присъединиме към тая кампания. Всички знаете, че ние основно работата ни е подчинена в името на децата. Аз писах и на майката. Всъщност най-голямата награда за нас ще бъде Филип да бъде в театъра и да изгледа всичките ни постановки, да можем всички да го прегърнем, да играем с него. Това е най-голямата награда, която ще ме направи истински щастлива. И понеже имаме такава нагласа, затова такива неща при нас се случват често. Ние имаме и други благотворителни стъпки. И това за нас не е някакво изключение, че сме направили някакво много голямо изключение. Напротив, има и хора, които си спомнят и много други наши акции. И ще продължаваме. Но защото, пак казвам, театъра трябва да бъде полезен за всички, не само с спецификата на своето изкуство, а и като гражданска позиция. Пожелавам на всички номинирани успех. Всички имат право да получат тази награда. И естествено и благодаря и на самаряни, които се оглеждат за тези хора, които имат отворени сърца да помагат и ги показват на обществото по този начин с тези номинации и казват на всички да, духовното е това, което ни пази, което ни съхранява и то е нашето богатство. Щастието е в малките неща. Щастието не е в някаква страхотна, голяма, постигната мечта, някакви велики планове. Не, щастието е в самия момент и в малките неща да можеш да ги споделиш с другия, да видиш насреща едни очи, които ти разбират, когато говориш, когато имаш действие, правиш някакъв акт на благотворителност или правиш акт на добро спрямо някой. Когато насреща видиш очите, това ти стига. Разбрах, че Росица Ранчева ме е номинирала за добър самарянин. Честно казано, не знам. Защото аз кой знае какви добродетели не притежавам. Един абсолютно обикновен, редови човек. С всичките си за и против. Беше създадена социалната кухня в храм Свети Димитър по инициатива изцяло и с изключителната енергия на отец Йордан Карагеоргиев. По това време един проект тогава написахме, тъй като бях член на настоятелството на храма. Кандидатствахме към Lions Club и беше направено обзавеждането долу на социалната кухня, след което набирането на хората, подбора и филтрирането на участниците, които бяха вътре. Беше доста труден период, защото много хора смятаха, че като ходят в църквата трябва да ползват и социалната кухня, което разбира се, че не беше така. Тя беше за самотни, за хора в изключително затруднено положение. Но не аз съм човека, който заслужава това внимание. Там има двама изключително всеотдайни работника. Това са семейство Ганка и Стефан Имануилови, които до ден днешен те продължават да работят всяка неделя. Прочетах още, че съм създала параклиса в Свети Козма и Дамян. Това не е моя заслуга само. Параклис беше създаден по програма ФАР, когато направихме дневния център от Отворено общество. Това е работа на целия екип.
След това събирането на средствата и оборудването вътре в него беше с изключително много дарителски принос. И това, че се срещам и работя с хора с проблеми, но това ми е работата. Човек като работи, чувството за полезност е изключително важно нещо. Твърди егоистично подхождаме към себе си и се страхуваме, че ако се покажем добри, това някак си ще омаловажи стойността ни. А пък толкова е хубаво човек да среща доброто. Просто да усеща ласката му, топлината. Тук наскоро отец Йордан в една беседа слушах как говореше на нашите хора. Им каза: трябва да палим свещичката, защото в свещичката тя е като човека, излъчва топлина и светлина. Топлина и светлина. Всеки има нужда и да я отдаде, и да я получи. Валя е малка, симпатична госпожица, която е на 7 години. Обадиха ми се социалните работници и ме помолиха дали можем да я консултираме и евентуално да преценим дали е за операция. А установихме, че тя е с вродени катаракти на двете очи, което означава, че на тази възраст 7 годишна тя е на ръба на възможността зрението да се възстанови, т.е. да се повиши. Тя в момента виждаше около 8% с всяко око, което е много малко. Това е крайно недостатъчно за обучение, за четене и за един пълноценен живот. Така че ние направихме прегледа и успяхме да организираме операцията, която се проведе в детска очна клиника София. Нещата са успешни, Валя се чувства много добре, даже е планирано за тази седмица, която идва, операция на второто око. Успяхме да помолим фирмата, която доставя импланта, вътрешните лещи, да направи компромис, за да може да се опира Валя на време, т.е. да не изчакваме парите, защото наистина тя е на ръба на тези. Ние знаем, че маковата се развива до 7 години, 7 години и половина, а тя е на 7. Така че всяко забавяне в седмица, месец би означавало, че намалява възможността тя да възстанови зрение пълноценно. Също така искам да благодаря и на професор Петкова, която беше оператора, защото тя пренареди много заетия си график и каза: да, разбира се, ще я вместим още следващата седмица. Така че в случая просто щастливо стечение на обстоятелствата по много линии. Аз се почувствах наистина щастлив, когато видях, че детенцето е усмихнато, зрението се възстановява в момента. Да, ще трябва да се поработи за повишаване, защото то все още е около 20-30%, но това нещо ще се развие и тя ще вижда много по-добре. Осъзнавам тежката задача на Обществения инициативен комитет, ангажиран да отличи добрият самарянин за 2013 година. И изпълнена с очакване, искам заедно с вас да разбера какво ще бъде то. Бихме искали да ви представим един човек, който имаше огромното желание да бъде сред нас тази вечер, но не е физическата възможност. Нека да видим кой е той и какво има да ни каже. Уважаеми дами и господа, приятели на Сдружение Самаряни, искрено съжалявам, че не мога да бъда сред вас на това специално издание на годишната награда Добрият самарянин, посветено на 15-та годишнина на Сдружение Самаряни. Но с дух и сърце аз съм с вашата кауза. В днешния свят солидарността и вниманието към хората, изпаднали в нужда, често стават скрити. Добротата, доблестта,
остават безмълвни и отстъпват по гласовитост на злобата и егоизма. Затова всяка инициатива, която дава глас и видимост на доброто, заслужава нашата подкрепа. Ние имаме нужда от примери като вашия, за да бъдем по-добри и човечни като личности и като общество. Ето защо всички номинирани доброволци заслужават нашето признание и уважение. В моята работа ежедневно съм изправена лице в лице с нещастието на хората, изпаднали в нужда, жертви на войни, на глад, на природни стихии. Но също така се срещам с човечността, която помага да се надмогне и най-голямата трагедия. Помощта стига до пострадалите благодарение на хора като вас, убедени в силата на доброто, които не искат да оставят никого сам и в беда. Само с упорство и всеотдайност ние можем да достигнем до един по-добър и справедлив свят. А като символ на това упорство и всеотдайност, си позволявам да ви подаря едно камилско седло, което получих преди време при срещата ми с бедуини. За да водите, подобно на тях, хората около вас през пустинята на злото към оазисите на добрината. И тъй като сме в навечерието на рождествените празници, позволете ми накрая да поздравя всички номинирани доброволци, всички съмишленици на Сдружение Самаряни с предстоящите празници, да ви пожелая да продължавате все така всеотдайно да поддържате казата на доброто. От сърце ви благодаря за вниманието. Десно е, че в лицето на комисар Георгиева вече имаме съмишленик, с чиято помощ нашия апел за добро ще достигне дори отвъд границата на родината. Сърдечно благодарим за приятелски подадената ръка. Изненадващ и уникален подарък ще пристигне в офиса на Сдружение Самаряни в понеделник. Тогава всички, които желаят, могат да ни посетят и да видят него отблизо. Звучи вълнуващо. В навечерието на рождения ден на Сдружение Самаряни, което в продължение на 15 години помага на децата и техните семейства, с огромно удоволствие бих искал да поканя на сцената господин Димо Димов. Аплодисменти. Добра вечер на всички, уважаеми приятели, скъпи партньори, скъпи съграждани, много се вълнувам от всичко, което се случва, от всички добри истории, на които станахме свидетели. И днес, когато Сдружение Самаряни навършва 15 години от своето създаване, един юбилей, надявам се, съпътствам най-вече от доброто, което не би било възможно, ако вие всички ни бяхте подали ръка през тези години. Не бяхте до нас в добро и в лошо. Тук мога да назова почти всеки един от вас по име. Имам примери на изключителни лидери, от които ми бе позволено да се уча. Примери на добротворци. В ръцете си по 15 години от нашето създаване държа юбилейна статуетка с позлатени крила. Истинско 22 карата злато, за да си припомним, че доброто е нещо много ценно, бих казал безценно. То не може да се измерва нито с злато, нито с пари. Частица от този златен прах е във вашите сърца. Каня ви и ви моля и се надявам, че ще продължим заедно да предаваме щафетите на доброто. Бих искал да поканя един от нашите скъпи партньори в лицето на госпожа Светла Димитрова, директор на Историческия музей в Стара Загора.
Щафетата на доброто, която ще започне от историческия музей в Стара Загора. И след това, през цялата година, тя ще бъде в ръцете, в офисите и до хората от всички партньори от Обществените инициативен комитет. Искам с този символичен акт тази вечер да припомня, че доброто трябва да бъде предавано от ръка на ръка, от човек на човек, от сърце на сърце. И нека то да прибъде в нашия град, в нашата държава, не само сред нашите близки и роднини и приятели, дори и сред чужденците, каквито са бежанците. Светла, заповядай. Искам да благодаря за огромната чест. Не бива да забравяме, че първото издание стартира от музея. Ще може да видите тази статуетка на входа на нашата експозиция. И да ви уверя, че това е едно събитие, връчване на годишната награда на Самаряни, което вече е влязло в историята на Стара Загора. Още един път благодаря. Госпожа Ирина Тенчева, телевизионен водещ на предаването Град най-велик от ТВ7, от която ще разберем кой ще бъде носителят на отличието на общността Добрият Самарянин. Номинацията, която ще бъде отличена с тази награда, избрахте вие нашата публика. Гласуването се проведе онлайн за периода от 7 ноември до 6 декември. Добре вечер на всички. Това е прекрасно и съвсем на място, защото тази вечер Стара Загора е град на ангели и защото моят прадядо е роден в този град. И така, в началото бих искал няколко думи да кажа от себе си. Без капка куртуазия искам да ви уверя, че за мен е огромна чест тази вечер да бъда част от това вълнуващо събитие, организирано от моите приятели от Сдружение Самаряни. Наградата, която ще получи някой от номинираните доброволци, е най-смислената сред десетките конкурси и отличия, които се дават традиционно в края на всяка година. Защото да получиш награда за това, че си сторил добро, всъщност е равносилно на това да получиш признание, че си човек. Да правим добрения част от природата ни. Няма лошо сърце, не се раждат лоши бебета, децата, както казваме, се раждат табула раса. Чиста дъска, на която пише средата и обществото. Убедена съм, че с личната си история и с примера си всеки добротворец оставя по една следа, една възможна пътечка, която младите хора да припознаят за свой път и мисия. Популяризирането на добри дела, изваждането от анонимност на ангелите сред нас е от изключителна важност. От опит знам, че една добре разказана история за добротворство може да спаси в пъти повече мечти и надежди от посочената като лош пример грозна новина. Затова благодаря. Благодаря на тримата наивни мечтатели, които преди 15 години са повярвали, че промяната зависи от тях. Аплодисменти за Диана, Иванка, Димо и за всички самаряни. Благодаря на Йовка Стоянова, която е дарила 112 пъти в кръвта си. Аз самата съм кръвна група минус и вече знам от кого да потърся, ако имам нужда. Благодаря на семейство Попови, които нагледно ни показват, че родителската любов не се дели, а се множи с всяко следващо дете, което приемаш за своя. Благодаря на Виктор, Мартин и Явор, които връщайки намерения портфел с 5000 евро, всъщност връщат на всички нас частица от изгубената надежда в доброто. Същия пример далка и гимназистите Димитър, Антонио, Тихомир, Валентин и Мирослав. Браво, момчета! Благодаря за урока по любов на Стефка Кондова. Една от стотиците български майки, ангели, на болно от детска церебрална парализа дете.
за силата на майчината любов, доказателство и чудото, което доктор Соня Вътева сътворила, давайки втори път шанс за пълноценен живот на сина си. Благодаря на Галина Георгиева, на Старозагорския куклен театър, на доброволците от Ротарак, на Младежки общински съвет град Стара Загора и на група Готик, които са организирани и при тях събития през отминаващата година промениха за добро не една съдба. Благодаря на колегата Гинка Михайлова за това, че е допринесла за създаването на място, в което нуждащи се българи да получат човешка топлина, било то чрез вярата или чрез глътка топла храна. Благодаря на доктор Георги Йорданов, заради което едно дете ще може да вижда красотата на света, в който живеят хора, като всички вече изброени. Благодаря на добротворците от Бери Хелъркамп, които с делата си показват, че можем да бъдем полезни с любовта и времето си абсолютно навсякъде по света. И последна, но не по значение, благодарност отправям към учителите от Природо-математическата гимназия в Стара Загора за най-важния урок, който всеки будител трябва да даде – урокът по милосърдие. Всяка от 15-те номинации е не просто пример за подражание, не просто силна лична история. Всяко добро дело, зад което стоят изброените по-горе имена, е един възможен избор, който нашите деца могат да направят в своя живот. Най-изчерпаемият ресурс на тази земя е времето ни. Всеки един от номинираните го е разменил, за да помогне на някой друг. Това е да бъдем хора. Това е да бъдем добри. Затова, независимо кой тази вечер ще си тръгне с наградата на общността, аз съм сигурна, че удовлетворението и пълнотата на душите ще е за всички. Защото само давайки от себе си, ние всъщност можем да получаваме. В заключение, виждам залата, че има много-много млади хора. Не искам да се обърна към вас с една молба. Останете верни на себе си. Вие сте родени добри и повярвайте ми, противно на това, което често гледате по телевизията, да си добър е много по-лесно. Благодаря. Сега ви дам момент за специалната награда. Отличието на общността Добрият самарянин 2013 година отива при доктор Соня Вътева. Нашите деца ще ни се отблагодарят по най-добрия начин. Самарянин 2013 година. Наградата ще връчи госпожа Ваня Попова,
председател и съучредител на Сдружение Самаряне. Госпожо Попова, може да заповядате. Добър вечер, скъпи приятели, уважаеми гости. По неписано правило на мен се пада честта да удължа момента на вашето напрежение в очакване на обявяването на голямата награда от това кой е нейния получател. И бидейки пред вас, имайки тази възможност и привилегия, която страшно ме вълнува, не мога да не започна с изказване на своята благодарност, като ще подредя нещата в обратен ред, ще ми позволите. На трето място искам да благодаря на всички вас, че тази вечер дойдохте и сте заедно с нас. Ние отбелязваме не само нашия рожден ден, но ние заедно в забързаното ежедневие сме спряли и сме дали възможност да отворим едно пространство, в което даваме място на доброто да ни спре, да посее семената на добрината в нашите сърца и през следната година да им дадем възможности да пораснат и да дадат плод и до година пощата на добротворството, която сме отворили в Самаряни, да бъде изпълнена с много повече примери на добротворство, които да станат достояние на всички нас и през следната година. На второ място искам да благодаря на всички тези, които имаха смелостта да отличат добротворците в своя живот, да им дадат място и да пуснат писанцето с благодарност в нашата кутия на добротворство. Те дадаха причина днес да сме тук. На първо място искам да благодаря на всички добротворци, които днес видяхме. Искам да ги поканя да се изправят между нас и да поканя всички вас заедно да ги аплодираме, защото всички те, сразу бих им връчила тази награда на всеки един от нас. За съжаление, ние нямаме 15 такива екземпляра, нямаме 115, нямаме и 1015, защото добротворците, които останаха неизвестни за всички нас, са много пъти повече от тези 15, които днес видяхме и чухме. И за всички тях искам да ви помоля бърно да ги аплодираме за тяхната добра. Да, те не станаха достояние на нашето знание тази вечер, но те са помогнали там на някого, някъде, през цялата година. Такива добротворци са извършили много добри дела. Затова благодаря на първо място на тях. И сега ще отпечатам този плик и аз самата не зная кой точно е вътре. Искам да обявя, че голямата награда Добрият Самарянин за 2013 година отива при Леля Мария, Чичо Стойчо, Аничка и Николай. Вас
и тези, които са извън залата, да отворят сърцата си за доброто. Във всяко българско сърце някъде добротата е скрита и стаена. Отворете, раздавайте доброта, обич, усмивки. Те не струват пари, но правят богат този, който ги получава. Те са светъл лъч за бедните и страдащите. Те са възкресени за немощните. И още веднъж аз искам да помоля всички хора да бъдат добри, да раздават щедрост, да раздават помощ, да раздават обич. Това е смисъла на живота. И ако можем да заразим с нашата доброта и щедрост повече хора, аз мисля, че нещастието ще бъде по-малко. Са вече институция на добротворчеството. Трета година, аз смятам, че вече те са и традиция. Една чудесна традиция, която се развива. Всяка година се увеличават броя на номинираните. Броят на партньорите на самата проява. Както виждате, всяка година се увеличава и обема на залите, в които се провежда това тържество. Не знаем следващата година къде ще го провеждаме. Но това да е проблема. Така че, честито на всички наградени, на номинирани и както вече беше казано, има изключително още много. Нека всички да се получаваме от тях. И нека да бъдем по-активни в номинирането, защото има нужда. Желая на всички весели коледни празници. Thank you.
и група на доброволци, които реновираха сградата на дома за деца и родителска грижа. Thank you.
Че тази вечер на моя рожден ден аз бях сред вас. Благодаря на Бог, че в този момент ме доведе тук, за да направя и аз нещо мъничко. За доброто, мъничко за радостта, за почетта. Вие сте великолепни всички. Продължавайте така, защото ще бъдете възнаградени наистина. Доброто ще бъде възнаградено. Аз вярвам в това. Аз вярвам наистина от хубавите неща. Бъдете благословени, пожелавам ви весели рождествени и новогодишни празници. Това е моята кукличка, която много обичам. Поклони си скъпа. Благодаря. Благодаря ви. Съпричастни към желанието ни заедно да поощрим добротворците на нашето време. Тази церемония нямаше да бъде същата и възможна без любезното домакинство на Държавна опера Стара Загора. Както и всички останали официални партньори и приятели на инициативата, Карова Тароси Ганева, както и Божидар Ройдев, доброволците, които са с нас в радостни и трудни моменти и добрите хора, които днес видяхме на сцената и почувствахме със сърцата си. Професионална гимназия по тепло и обществено хранене, град Стара Загора.
както и всички представители на медиите, които ни подкрепят, и на човека зад пианото Димитър Димитров. Искам да ви кажа, че може да заповядате на чаша вино, много приятелски срещи и приятна атмосфера в фоайето. И забравяйте да оставите вашето специално пожелание за рождениците и техните партньори в книгата ми за гости. Освен това искам да представим на вашето внимание да закупите уникалната пощенска марка на монументалната статуетка скулптора Добрият Самарянин, специално издание за 2013 година. Средствата от благотворителната и продажба ще бъдат в подкрепа за инициативата на търсене на добрите хора през 2014 година. Станете нейн горд притежател. Цялата церемония ще бъде излъчена по Чили Стара Загора на 26 декември от 19 часа. Тази вечер с вас бяхме Елена Павлова и аз Благодаря. Както и ние, по-бутно вълки. Какво е бъдето? Тя спитава за вас едно турче ще изсвидим, като завършихме вечерта. I was a kid, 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 I was a kid,
Thank you.